Аз, за разлика от Ари, като изцяло егоистично, когато става дума за моя personal project. Първо да започнем, че аз също не знаех какво е personal project, когато дойдох за първи път в трети клас, тъй като моите родители имат навика да се местят от място на място доста често. Доста често. И това кара аз и сестра ми да бъдем в много различни училища. Така, десети клас дойдох и не знаех какво е personal project, така че в октомври отидох при Агрика и тя каза в какво се интересуваш и аз казах Наполеон. И всеки, който е прекарал повече от 5 минути с мен, гордо знае, че аз имам голяма слабост към Наполеон и Наполеоновите войни. И много егоистично реших да си напиша целият, да завърши целият си проект върху това. И даже реших да напиша за нещо, което аз си мислих, че и други хора си мислиха, че няма толкова много информация. Това е дрехите на Наполеон и дрехите на неговите войници, т.е. униформите. И много хора ми казаха, да, то не е чак толкова. Много хора не съобщо не са го ресършвали това. Има прекалено много информация. И ако някой тръгне да го прави, ще се загуби там, защото всички говорят, взаимно се изключват. Някой казва, че панталоните са били червени, другите казват, че са били зелени, почетно веднъж даже, че са били някои си имали лави панталони и е просто много четене и честно казано разбрах, че да бъдеш историк не е да пътуваш и да разглеждаш неща, а е по-скоро да седиш и да гледаш един монитор без да правиш нищо. Често казвам, да имаше моменти, където просто гледах монитори и даже не можех да намеря информацията, която търсих. Но от друга страна, това много ми помогна да разбера как той си организира армията и защо всъщност се направи цялото това. Ще е статията, ако искате да знаете. Защо цялото това нещо го е правил. А намирането на снимки беше доста сложно, тъй като по принцип всичките са по-нататък направени, но има една книга, която се занимава с точно това записване на Наполеоновите униформи и мисля, че точно тази книга. И са много добри. Това направих. По принцип самото писане беше доста сложно, тъй като аз не мисля, че пиша много добре, като не мисля, че имам такъв добър израз. И това беше потвърдено от първият път, когато написах нещо и го представих на едно бритоско тяло и то беше ми сътворено, че това е некомпетентно, че това не става за нищо. А това вижте, тя в момента е в публиката и се надявам. Но няма да го гледаме. Няма да го гледаме. Реших, това, което беше най-големият проблем е, че има толкова много информация, има толкова много родове войски, че реших да направя само за три от тях и това все пак беше изключително много. От началото си мислих да правя за абсолютно всички, но след това разбрах, че Наполеон си има и войски в Полша, и в Испания, и в навсякъде, горе-долу навсякъде другаде. Така че се отказах от това, реших да отида към френската част и след това разбрах, че и там има много. И след това реших по-скоро да направя по една от трите най-важни, т.е. артилерия, кавалерия и и най-накрая това, което човек, който ми беше най-голямо спомен, беше Катерина Костория Ценети, която взе с това да записва абсолютно всичко, което говорим двете и не мисля, че много думи, които съм казала, очевидно,
съм забравила и след това, като някой запис, който сме записвали, се спомних и спомних, а, наистина ли това съм го казала и това много ми помогна. Така че най-хубаво да се записват. Какво мислят, защото много лесно се забравя. И това е много проект. Няколко идеи за проект и първоначалното ми беше да снимам, обаче после отказах и си смених проекта на Art Makeup. Започнах да се гримирам в 8-ми клас и от тогава много съм се подобрила техниките и затова реших да направя проект с грим. Имах идея да гримирам 5 момичета с ярки цветове, различни форми и накрая да ги снимам. Първоначално исках да са момичета от училище и момичета, които преди са били в училище, но имах малко затруднения да ги събера, да ги гримирам и да ги снимам. И затова съм гримирала само от училище. Тези първите две снимки са още преди да реша, че проектът ми ще е свързан с грим. И това лято бях гримирала майка ми веднъж, като пробно дали ще остане този проект. И после започнах вече да гримирам момичето от училище. Започнах доста зле според мен и от гледането на видеа, защото много видеа съм изгледала, не само заради проекта, защото това наистина много ме влече. И отделно се наложи да си купя няколко продукта, които ми помогнат, които ми помогнат да изглежда по-добре финалния продукт. И може да забележите, това още са пробните гримове. Исках отведнъж, като ги гримирам, после да ги снимам, обаче не се получи, направих много промени и трябваше да намеря фон и фотограф и малко се затрудних, защото не можех да викам 5 пъти фотографа да снима, накрая просто снимах с телефон, с фотоапарат, с който намеря. Може да... Да покажем. Да. Мастик. Това е 5 момичета. Финално всъщност това е финалния продукт. Всичките са в нашето училище. Всички поздрави хората. Волки участваха. Общо след това ми е проекта, аз съм много съм доволна от него. Според мен наистина има голям напредък от началото, като започнах. И бих продължила да се занимавам с това, да пробвам различни неща. И даже бих се занимавала като порасна, да уча това и после да работя. Нещо свързано с грим. Десетия Боян. Здравейте, аз съм Марко. За персоналния ми проект написах статия, която засяга взаимовръзката между спорта и политиката. При проучването засегнах теми като пропаганда, притежатели на спортни клубове,
популярността на спорта, ролята на атлета и възможността му той да изрази своето мнение и да изрази влияние върху обществото с помощта на социалните мрежи. Проекта първоначално не беше замислен да е статия. При първоначалните ми миналогодишни замисъли и идеи за проект, изходих от сферите ми на интерес, които в действителност са спорт и политика. Първоначално се допитах до Аглика и попитах дали мога да направя нещо свързано с важни шахматни двубои през историята, като изходих от този между Спаски и Боби Фишер по време на Студената война. Аглика хареса идеята, но предпочете да направи, да разшири проекта и да направи идеята по-глобална, като запази идеята за конфликта между държавите, който се представя на спортно ниво и, и оттам тръгнахме към статията, която също качихме в Medium. По време на нейното изготвяне срещнах трудности с обработката на адски много информация, тъй като и двете теми предполагат много мнения, много виждания и много подтеми, които трябваше да изследвам преди да започна хронологически, пък и смислено и логически по някакъв начин да структурирам статията си. Друга трудност, която срещнах, е хронологично да засегна и да свия формата, така че статията да е все пак интересна, все пак да може да се смели от читателя и в крайна сметка да има изразено послание, с което да мога да кажа какви потенциални опасности изхождат от взаимовръзката и че трябва да имаме едно на ум, когато говорим за взаимовръзката между спорт и политика. Друга трудност беше това, че времето ме ограничи до голяма степен, тъй като на много пъти трябваше отново да започвам ресърча, тъй като с Аглика стигахме до разногласия, не разногласия, по-скоро... разногласия си бяха. Относно това колко надълбоко съм влязал в една тема и от тази точка трябваше да излезна и отново да започна ресърча си, така че всичко в крайна сметка да бъде структурирано адекватно. Това е началния абзац на статията, като виждате използвах карикатура, която за чиято употреба трябваше да... Ако искаш сега. Това е кореспонденция с един английски карикатурист, с който в рамките на няколко часа се успях да му обясня за какво ми трябва карикатурата, какво целя с проекта си и как ще използвам в крайна сметка. И след като му обясних, че не я ползвам за някакво списание на Харвард, което не знам как стигна до това заключение той. Съмнявам се. Позволи ми да ползвам карикатурата, като беше уточни, че само за този единичен случай ми позволява да я ползвам. И в крайна сметка я качихме в Medium, заедно с тази на Аглая, Боба и Анабел. И да, това е. Комиксите,
което всъщност после може би се оказа и нещо подобно на моя, на моето портфолио. После си мислех да напиша самата комикс и да го илюстрирам, но се оказа, че това е твърде амбициозна идея. Името Яна и фразата твърде амбициозна, нека си вървят заедно в това училище. Да. Така, решихме, че... Не, решихме, стигнахме до заключението, че ако аз трябва сама да напиша и илюстрирам комикс, че трябва да работя по няколко часа на ден само илюстрации и няма да стане много, много продуктивно. Така че решихме да напиша нещо като книга, която някои части от нея трябва да бъдат илюстрирани като комикс. И аз, освен към комиксите, имам страсти към фентъзито и фантастичните истории, така че моята книга те ще бъде в този жанр. Моята история се разказва за една война, както в много фентъзи книги, между хора, птици и джудженца. Като това е една от първите скици на това как всъщност изглеждат и как се пишат тези птици. И това е тази първа скица. Да, тази скица се превърна в това. Да, това е завършен герой, главният герой на моята книга, който е човек-птица. И също така елфчетата, които... Това е друг герой. Да, това е елфчето, което всъщност беше може би първия герой, който създадох за тази книга изобщо. И беше създаден около 3 часа сутринта през лятото. И това е всъщност в какво се превърна накрая този герой. Когато започнах да пиша книгата, нямах идея нито колко дълго ще стане и си мислях, че ще му успея да я завърша, както Бобо имах една сериозна амбиция. Но в последствие осъзнах, че ако трябва да я завърша, понеже аз много се фокусирах върху съставянето на свят и герои, ако трябва да я завърша, трябва да стане или изключително дълга, или да я завърша много бързо и да не бъде толкова интересно. Затова аз създадох само началото на едно голямо приключение, което се надявам, че ако някой млад писател има желанието да продължи, може би ще го направи. Но да, книгата се казва Кристалите на светлината и всъщност една голяма част от книгата на войната за тези кристали. И се оказа, че най-трудната част от създаването на тази книга дори не беше писането или рисуването, макар че прекарах часове наред в рисуване, всъщност форматирането и създаването на книгата накрая, защото първо трябваше да мислим за заглавието, което беше дълъг процес. Сега имахме приятен дебат за това как трябва да се казва моята книга. Но в крайна сметка се казва Кристалите на светлината с това заглавие Войната между елфи и птици. В крайна сметка аз написах началото на една история, като има илюстрации в книгата. Получиха се, ако питате мен, са около 5 глави, но ако питате вие, са 12. Защото читателите трябва да са по-малки. Да, другото нещо, което ми беше трудно е да се насоча към по-млади читатели, а именно деца между 4 и 6 клас. Когато аз започнах да пиша в един мой си стил, който се оказа, че може би някои от по-малките деца няма съвсем да го разберат и трябваше с помощта на Вилика малко да се редактирам и да разбера как се пише за по-малки деца. И след това да... 6 и 7 клас получиха книгата, прочетоха и ти върнаха мейли с Валенция. Дадохме на няколко тези читатели, за да видим като цяло какво е общото мнение за книгата, които бяха как от 6 и 7 клас и някои от 11, които по някаква причина проявиха желание да ми кажат малко за книгата и бяха достатъчно мили да ми кажат чистото си мнение. Но да, това е началото на една история, която ако някой има желание, ще видим как ще разпространим, за да ги прочетете. И се надявам някой ден да решите да продължи. Там виждате първо се отпечатано от книга. Това е стико сбирката на този клас на банката. Вече имаме и първи автор от книга. Здравейте!
аз освен техническа помощ също направих и персонален проект. Моят персонален проект беше да направя шахматен турнир с по-малките, както и с някой от 11 клас. Аз още в края на миналата година реших какъв ще ни бъде персоналния проект, тъй като заедно с моите съученици правихме желание и доста играхме шах. И точно заради това аз реших да се моят персонален проект да се върти точно около това. В началото исках да не бъде чак турнир, но да науча някои по-малките деца как да играят шах, но после с Глид говорихме, че едно такова събитие ще бъде доста по-хубаво като персонален проект. Не беше много лесно. Признавам си, с Аглика доста сме се мъчили с мейли, организация и награди. Аз по принцип съм малко по-мързелив и през повечето време беше повече мърза, отколкото работа. И затова през последните две седмици трябваше да набутам всичко и да стане готово. В турнира имаше 24 участника и да, може да кажа някои снимки. Ето. Да. Да, е Марио. Както виждате на снимката, има няколко плика с подаръци, които родители на децата и също може някои от вас да са дали на плика. И на нас, да. И ги раздавахме на децата. Децата бяха доста доволни от турнира и от подаръците. Аз също съм доста доволен от това как продължи, как се разви самия турнир. Самия ден на турнира имахме малко проблеми. Някои децата не можаха да дойдат и затова трябваше да намерим бързо заместници. За моята смет намерихме и според мен турнира мина доста добре. И да.